Здравейте, приятели! Няма как да се разминем без видео, макар че бях решил само разходка да си направя днес и да тествам част от екипировката. Но преди малко дъждът обърна на сняг и ще ви зарадвам с едно клипче за тези от вас, които си нямат. Много приятно време само за гората, за планината. Вали. Тук благодарение на танка от лимонад. Гори, гори огънче. Въпреки че всичко е мокро, заради хубавото време, благодарение на него успях да нацепя, надялкам дърва и да си запаля огън. След малко ще си направя да изям един чай. Ще се поразходя и ако не ми хрумне нещо друго, ще се прибирам. Ако не, мога да ви заснема един клип с тест на някое желязо. За сега е това. Надявам се, че съм ви зарадвал малко с този сняг. До скоро!